Да, в ресторанта! Твой коментар за матча. Сладка победа с 2-1, победен гол секунди при край на срещата. Второто по време изоставахте в резултата, сякаш ще отстъпвахте на тима на Анхел, не само в резултата, но и по отношение на играта. Съгласен ли с моето мнение? Аз напълно съм съгласен. Първите 20-30 минути започнахме много слабо, но в края се победихме и мисля, че играхме добре в второто по време. Натиснахме, направих две смени, които още първото по време да променят, защото липсваше в играта хъс и много лежерно беше през първото по време. Нямахме толкова, не ги натискахме, те по-силно играеха и се наложи да направят две бързи смени, да може да променим всичко. Претенции към съдите? Нямам претенции към никой. Стана добър матч. Добър отбор са. Не са добър отбор чак толкова, но просто играят много мъжки, сърцато, иначе като футболни качества са далеч от нас, а ние обратното стъпвахме в едноборствата, не се борехме мъжки и затова се наложи да направим бързи смени, да обърнем матча. Най-добрият играч от твоят тим, кой би отличил най-много? Най-добрият играч в матча бях аз обърнах матча. И за финал, знаеш ли, че от Анхел ще подават контестация, тъй като не е била засечена охрана? До 41-та минута по техни думи. Ще им предложа, ако искат да дойдат, ще им дам матча, да ще им го подаря. За мен е всичко важно, какво се е случило на терена. През 10 минути извън терена, констатация, такива работи, аз тук не съм подавал и не съм за тия работи. Ако им трябва толкова победата, даваме, нека да набият тренер много служебно. Нямам нищо напротив, нямам претенции към тях. И получи мъжки матч. И по-добре мисля, че победи, който искаше повече победата, това бяхме ние. Как ще отговориш на нападките в последно време в сайта? От Ангел Колев и от Литекс шампиона. Това са просто две лица, може и едно, което постоянно атакува тима на Анхел. И едва ли не си коментираше, че днес Анхел ще ви легне? Не, аз предния матч с Олимпийки сега ги канат тия хора да дойдат на матча, да ми се покажат, ако искат, че говоря с тях. Нямам нищо напротив, да видят, че всичко е на терена. Борим се за всеки матч за победата. За какво ме да отговарям матчо и да фащам съди, гледайте съдиството как беше на по-добро ниво. Като нито ме интересува дали съм първи, мен е най-важно тия хора, които са тук, да ги зарадваме. С победа, пък как ще бием, как дори да паднем, да играем по-добре, хората пак са доволни, като знаят, са борим мъжки, искаме победата, а не да правим задкулисни игри, които няма смисъл от тях, защото тези група мен не ме интересува, мен ме интересува Ахилой, града да е пълен, стадиона да е пълен. И отбора да просперира. Да, и отбора да просперира.